Днес ще качваме видео на този страшен мап. Трябва да имаме карта на цялото намайтене. Трябва да открием 4 ключа. Докато ни гони чудовище. Ако го открием, да ще видите какво значи. Добре, изгубен съм за сега. Тук няма да се доближавам. Тиките ни осветяват пътища леко. Я сам не виждам нищо. Осветление най-сетне. Тук съм изгубен за сега. Аз ли се изгубих и чудовището се е изгубило? Де да знам. Значи не догазам и аз тук се навътах 3 пъти в една и съща посока. Малко за ще бъде, защото знам, че на цялото той ви гони и вие сте слепи напълно. Е така, но мамата не ми изгасва за кратко, а за дълго. Е така. Дори да има какво край вас. Това нещо е отворено обаче. Къде съм? Не знам. Изгубен съм. Напред вървим само сега. Малко стресовто, но напреден. Давай сложната посока. Къде съм? Те да знам. Завъртях ли са крак? Сигурен съм. Нищо не виждам къде съм. Единствената ми помощ е това нещо. Те е отстрания странно. Ако умра просто. И после. Към повече светлина ще хода, защото аз съм объркан вече. Би трябвало да има ключове, но никъде не ги откривам. Тръгнем насама. Малко изхода. Къде е този ключ? Трябва да има някъде наблизо ключове, сигурен съм. Къде съм? Сейф зона за сега. Не сме. Други път тук е сейф зоната, защото можем да виждаме. До някъде. Доказани поне.
Просто трябва да има... Може ли поне забавено само? А нещата гора през нощта много премъглява и не виждам нищо. Но само е по-светло. Много е стряскащо. Бонус ефект невидимост. Къде съм? Някъде излизаме, или аз се изгубих, или той се изгуби. Съм някъде наблизо. Това само светлината. Светлината сме мъртви. Аз съм тотален идиот. Завъртях се кръг. Ако върнете малко назад в видеото, ще видите как се завъртях от същата врата в кръг. Ето тук би ми издал още един ефект, ако доблиза до чудовището, само малко ще доблиза. Се ми примигва и напълно черно се ми става на екрана. Все едно не виждам, се направи слаб това чудовище. Ей така, се примигна доста по-бързо. Тогава доблизиме много, пълен мрак и нищо не се вижда. И какво можем само? Ако сме до тук да го видим. Но много тъмно. И за самия да открия 3 ключа, където не знам къде са. Как ще ги открия, не знам. Просто търся. Къде съм? Ето пътят. Към тиквата е... един и същи. Тиква към тъбото сходим малко. Как по дяволите се върнах на цялото. Тръгнах от те тама и се върнах от те тука. Тръгвам насама. Но няма чудовище наблизо. Сними това слово за малко. Каквото един, аз не се слая. Просто не мога да разбера какво е. Сега се видим какво е. Мрак. Просто мрак. И забавяне и скорост. Стори ми се го видях. Мина през стената. Побиха ма тръпки. Но тук е малко повече кръвта, но нищо. Избягаме се някога. Просто, ако се срещнем с чудовището, видеото приключва. Така се бъде, защото аз докато открия ключа, видеото ще бъде 10 месеца и половина. Как се върнах за трети път на тази врата? Тотален кръг се завъртях.
Къде мога да открия един ключ? Незнайно. Биото няма да го спирам докато открия ключ, иначе ще бъде много кратко. Просто ще търса и ще търса. Пак изход, тук трябва да сложа така отгоре ключа. Но нямам никакъв. Една защото не се вижда къде ходиш, мрак става. Тъмница. Ще ме до факлите, защото... Мисля, че не само не сме добре, но... Къде съм? Къде? Къде съм? После от друг свят копия на него се види какъв е мапът. Сега да потърсим изхода. Къде е изходът? Ох, трябва да намеря къде. Тук е пак зълтия ключ. И сега тук завой. Още една минута и видеото приключва. Защото тук вече 10 часа върта, нищо не стана, нищо не открих. Къде съм? И дори да открия, ще стане на другата част. Втора част. Която ще падах изненад да видите, ако ви хареса. Ако ви хареса, просто така в кратко видео. Къде съм? И още 3 секунди. 3, 2, 1. Краищата аз вече не мога да търся. Изгубен съм направо и чудовището ме изгуби. И от мене... чакайте, сега така как излезна лабиринта. Сега имам няколко свята. Аз играя от 9 най-горния свят. Копията игра. Защото оригинал го правя. Паза за брат ми в другия канал да го правя. Ако и той иска да реагира, да видите как реагира. Ако въобще иска да реагира. Това е мапът. Ние сме това човече. Трябва да открием тези 3 ключа. Трябва да имаме карта, но нас не са ни я дали. И има такъв джетвар, който ни гони. Опиране на света. Влизаме най-горния свят. След това го редактираме да бъдем на крейти. Няма да цъкаме бутона преди да видим къде са 3 ключа между, защото ние сме нубове и не знам, аз съм нубде. И не знам как ще ги открия. Ако сме двама по-лесно, защото това чудовище ще се гони един, докато другия търси ключовете. И ще бъде лесно, особено ако не подгони това. И чакайте един момент. Готово. Сега да проверим къде може да бъде ключ номер 1. Ключ номер 1 е бил до зълта врата. Аз съм бил ето тук 1000 пъти съм въртял, той е бил ето тук зад мене. А как се влия при него? Не знам, да видим. Значи да знаем къде са, само ние ще разберем как се влия след час и половина. Аз вече го разбрах къде. Значи, от тук почваме. Вървиме само до краят. Тук съм вървял и тук трябва да завия. Ето, първи ключ. Трябва да го взема така. Аз съм тъпи го взех. Не го видях къде е. Втори ключ трябва да е някъде надалече пак. Намери го и втория ключ. Това е за зелената врата.
Последен ключ е за зълътата, където ние бяхме намерили синьо. И сега, ако съм прав, трябва да натиснем бутона. Не открия къде е началото, изгубих се. Ето го. И дотикаме тази врата накрая да сложим после зелено, после зълото и там нататък. За чудовището, където ни гони радост. Един ключ. Ставаме стените и си открием се нещо. Дали не съм бъгнал мапа или не. Сега да видим дали работи вратата. Ако не работи, просто съм измамен. Втори ключ. И последен ключ е най-надалеч. Синьото. Нищо не виждам. Добре, за сега съм добре. Не, това е лилав ключ. Направо още един скрит ключ. 4 ключа, не 3. После 10 милиарда кофе с мляко трябва да пия, за да го открия. Червен ключ, още 2 ключа. Не само зелено. Това мап не вижда. Ето, това беше от мене и от мене. Чао!